Здравейте, вафли, аз съм Дайфата, тук сме Дайфата, играем на играта Съни беден, съни богат, аз съм Ники Пънчев. Така, млади човече, как се нарича човек, който се движи затруднено? А. Атлет. Б. Инвалид. С. Бикоборец. Д. Политик. Отговор Б. Б. Инвалид. Точен отговор. Довършете поговорката с зъби и... Ногти. Пак Б. Добре. Довършете заглавието. Котка на горещ ламаринен А. Покрив. Покрив С. Покрив. Приблизително колко километра са 15 американски мили? Имате жокери. Ако искате, може да ги използвате. Ако искате, не. Помощ от публиката. Помощ от публиката? Епа, няма помощ от публиката, казвай. Пусни помощ от публиката, бе. Искаш ли, искаш ли? Бара, пусни го, бе. Добре, айде по милост. Ами, 57% за С. 22. Какви са били гимнастическите клубове, създадени след Берлинския договор? А. Клубове за военна подготовка. Б. Емигрантски клубове. С. Клубове за гимнастика. Д. Учебни заведения. Я повтори пак въпрос. Какви са били гимнастическите клубове, създадени след Берлинския договор? А. Клубове за военна подготовка. Мисля, че е А. А. Майче. Мислиш? Да. Браво, той позна и стигаме до печалата 500 лева. 250. Абе, 500 без слепец. Сокът на кое растение лекува изгаряне? А. Не, ало е, бе, тапак. Ники Пънчев е гаден. С кой кова американците Нил Армстронг и Едуин Олдрин кацат на планетата? Аполо 9, Аполо 12, Аполо 10 и Аполо 11. Аполо 11, майче. Браво, бе! Кое от езерата не е от големите американски езера? А. Хюрон. Б. Соленото езеро. С. Мичиган. Д. Онтарио. Имаш още два джокера, но ако искаш си ги запази или ако искаш ги Ще използвам 50 на 50. Имаш А и Б. Хюрон и Солено езеро. Избирай. Мисля, че е Б. Ако не е така, Губя. ми плащаш 1500 лева за това. Браво, той позна! Мерси, Дайфата, нещо си много точен днеска, бе. Мани, този въпрос вече го сгубих. През коя година е роден Чарлз Дарвин? А. 1809. Б. 1812. С. 1820. Или Д. 1808. Мисля, че е Д. Д. Да. 1808. Аз греши. А. Ха-ха. Знаех си, че ще е А. Знаеш. Да, още една игра. Добре, айде. Какъв е Музикант. Годжи? Викаш ли спортист? Довършете поговорката. Бели пери за черни. Да. Как продължава куплета от песента? Тих бял дува, се вълнува. Весело шуми. Аз мисля, че яростно бучи. Абе, весело шуми цъкане. Еми аз така мисля също, че... Абе, аре, цъкай. Ама аз така мисля. Мъка. О, вари цъкам. Цъкни се, бе. Какво? Весело шум, яростно бучи. А къде се намира Катматчаския остров? Катматчаския полуостров. Я помощ от публиката, че това... Д. В Русия. Да избирам ли? Да.
На колко километра от Варна се намира Плевен? А. 100, Б. 300, С. 200, Д. 400. На 200. Сигурен? Майче. Аз мисля, че е 300. Нас. Ама аре избираме 200. 200. 300 бе! Покът ти. Даваш се на игра. Чакайте малко. Опа. Така. На колко години човек става пълнолетен българ? Ами аз да ти кажа, мисля, че е на 25. Абе, цъка 18, бе. Ама аз мисля, че е на 25. Ама реал класно. Довършете поговорката. След дъжд никнат гъби. След дъжд никнат гъби. Е, това е. 10. Чука, бе. Хайде, качулка. Разочарован съм от тебе. Какво продължава куплет от песента? Ти бял Дунав се вълнува. Весело шуми. Еми. Кое море се дели на две и го прекосява Авраам? Червено. Червено? Да. Сигурен ли си? Да. Да ползваме ли нещо да нека жогер? Червено. Браво, бе, ти си бил много умен в тази кратуна. Колко пъти ускорението на Земята е по-голямо от лунното? Това вече помощ от публиката иска. А. 4, Б. 6, С2 и Д3. Добре, помощ от публиката. Б. Тоест 6, да. Браво. Малей, екшън става тука, бе. Кой е написал Макси Мориц? А. Кестнер, Б. Буш, С. Андерсен, Д. Братя Грим. Аз знам, но няма ти кажа. Андерсен. Сигурен? Нима, че да? Ако избираме С. Андерсен. Буш. Какъв Буш, бе? Абе, това... Я почне ново епизод. Абе, няма, бе. Аре, бе. Аре, още една игра. Айде. Аре, пи. Кой град се намира морето? Созопол. Аз мисля, че е Свиленград. Айде. Довършете поговорката. Бели пири за черни. Пири, да, бели пири. Пири. Черни дни. Коя страна не е членка на НАТО? А. Германия, Б. Албания, С. Гърция, Д. Франция. Честно да ти кажа, това не го знам. Джокер да ползваме. Помощ от публиката. Само това чувам. Само... Албания. Какво е международното значение на Великобритания? А. БГ, Б. БВ, С. ГБ и Д. ВБ. ВБ. Майче ВБ. Другото беше. Добре, това е от този... Бавки с Стани Богат. Бавки с един богат, ама то Стани Богат е по-умен от тебе. И това беше... От нас, аре, чао. Аре, чао, глупаци.